Мислиш се за готин, а такива като теб има неколко стотин. Искаш да чуеш, мълчуган, хвърля си бокуците на улицата като Гошо, Пешо и Иван. София, мърсотия, дупки на всеки ъгъл, на който завия. Да еба аз, тоя преход вековен, да ни лъжат вече, стана номер редовен. Вярвам в Бог, но и този ден е дъждовен. Казвам истината, те ме гледат, все едно съм виновен. Моите рими били грубянски, а по-добре ли са фалшивите усмивки на софиянски? Моите методи и похвати са християнски, а вашите мисли и разсъждения ми идват пиянски. Света не ме разбира, не говоря американски. Говорят е за София, Варна, Руса и Сандански. Всички мислят за кеш, коли и богинки. Снимай реалността, направи няколко снимки. Безработните са попеки и градинки. Истината днес трудо 50 стотинки. Всички мислят за кеш, коли и богинки. Снимай реалността, направи няколко снимки. Безработните са попеки и градинки. Истината днес трудо 50 стотинки. Писнаме читове, писна ми да ни сочите с пръст като най-лошите типове. Ние просто правим музика и снимаме клипове. Живота ви го съсипаха уния в черните джипове. Живееш зле, кво още имам аз? Дигни си газа, вместо да седиш у вас и да се чудиш кой да рапсуваш. Следващия път внимавай за кой гласуваш. Писна ми да слушам псевдопатриоти, политици, молетици, едни и същи мафиоти. Та система няма да заработи, докато над нас, брати, има идиоти. 2000 години след Христа още не разбраха дефиницията на любовта. Виждам хората, алчността и зависта, и най-лошото, бедността на ума. Всички мислят за кеш, коли и блудинки. Снимай реалността, направи няколко снимки. Безработните са попеки и градинки. Истината днес струва 50 стотинки. Всички мислят за кеш, коли и блудинки. Снимай реалността, направи няколко снимки. Безработните са попеки и градинки. Истината днес. Рапърският скандал отекна и в парламента. Рапъра Серафим Мартинов Сарафа е извикан в националното следствие, за да се обясни за текстове на песни. Нито знам кой е той рапър, нито го слушам, нито от това, което ми прочетоха сега по телефона, че е песента, със сигурност няма и да го слушам. Каква е причината на това? Мислиш ли, че някой си обидил с някой от песните? Ма аз нямам намерение да обиждам който и да е в моите песни. Просто това, което правя, го правя за хоби. И нямам намерение да обиждам. Аз говоря в песните ми това, което аз усещам и виждам. Нямам намерение. Ако някой се е засегнал от това, което съм казал, значи съм го докоснал по някакъв начин. Трябва да се извиня на някой.